смисъл студено и почна да търпеля, не знам. Тук малко... си трябва. Няма, ще карам, нека да трябва да те снимат. Така нищо, по-добре да те снимат, да се види как се казваш само. Ще ти се направи нагръден кош, корем ще ти видят, защото не се знае там кой, защото така си падна лошо. Ти се извъртя сигурно с това. Да, аз някъде в кръста даже ми казаха, че съм се ударил, но не го усетих. Да, бе, може да се усмихнеш в камерата. Така боли главата. Касклад. Кажи го пак по-силно. Касклад. Този член на Касклад направи Павел 540. Много се разби, сядах с коя пиедокоп. Така, кажи, Батък, кажи каквото има да кажи. Кажи си каквото знаеш. Чакай сега, аз ми по-хубаво количката. Я, пак. Бошка! Жив ли си? Мръдни си ръката, ако искаш да дойда. Идвам. Колкото за травми има. Да, ема спокойно си си. Кой ще направи Бошка? Днес малкият Тони си щупи котренцето. Чакай, ще го цукам. Малкият Тони. Добре, тръгна. Защо ми се откачи ската? Защо? Неприятно е, аз съм го изпитвал. Престанава ми, изчезна едната ска. Да, изпусне в полет. Това как му захапа? Бре, това дали е добре? Добре ли си, бе? Само да си усукал кръка, брат, той иначе е добре. Добре ли е, добре ли е? Аз яко ли правя трикове, ако ти? Майка! Отка, как е? Комуникираш ли с него? Да, няма проблем. Let's find some music, right? Here I want you to lie on our back, okay? Here. Here. Here, right. Take a deep breath. There is sharp pain. Ребро най-вероятно. Айде с тия толкова, предполагам, че е достатъчно.